ние сме отворени към новите изпълнители. Точно за това в следващите минути ще ви представим Живко Добрев. Той стартира с едно парче, носещо заглавието "Нищо ново", но всъщност той е един чисто нов изпълнител. Нищо ново не предлагаш, криеш се и на инат ми брадиш. Знам, харесва ти да бягаш, телефона си вдигни поне, 3 пропуснати от мене. Може би не означава нищо и така печелиш време, да измислиш новите лъжи. Здравей! Днес за първи път гостуваш в нашето предаване, затова за начало ще те помоля да се представиш на нашите зрители. Здравейте, казвам се Живко Добрев. Родом от Харманли, настоящем адрес в град Пловдив. Скоро ще имаш рожден ден. Да, 10 април наближава. Добре, стартираш с видеоклип своята музикална кариера. Всъщност ти от доста време пееш, но така по-професионално ниво. Но да почнем от там, че си бил и на кастинг на Пайнер и си стигнал до финала, нали така? Не точно. Явих се на кастинга на планета Пайнер, но не ме избраха. Не бях сред техните фаворити. С музика се занимавам от малък. Народно пеене, пиано, солфеж, 10 години. Защо избра поп-фолк? Първо, това е стила, който в момента се налага, котира, най-слушания. Кой каквото да се говори, това си е стила, който всеки българин слуша. Макар че казва, че не слуша. Напротив, вкъщи може да е на една чаша, но то се слуша. Какви са отзивите от първото видео? Как го приемат твоите близки и познати? Мненията са отлични. От близки, познати, приятели, от хората така, които знаят за самото видео. И така. Случва ли ти се вече да те разпознават? От време на време да, случва се да ме разпознават. Вчера беше един случай точно пред къщи и малки деца се развикаха. Какво е усещането? Усещането, че не ми става неудобно. Не знам. Как протекоха снимките? Там си с една красива жена, има такива горещи сцени, са две, с една си в леглото или с двете беше в леглото? С едната си в леглото, за тези сцени говорех. И освен това снимаш с един фотоапарат. Кой момент ти беше най-любимия и най-приятният в този видеоклип? Цялото снимане беше изключително приятно. Заснемането почна от 11 на обяд, след 1 полунощ продължи самото заснемане. На минусови температури от порядъка на минус 5-6 градуса. Има 2 красиви момичета и двете са мои приятелки. Навиха се без никакъв проблем да участват в клипа. Без пари? Да, без пари, да сме точни. Това е, то си няма лошо, реклама си няма нищо лошо. Така тези горещи сцени не те ли доведоха до желание с тези приятелки да преминете границата по-навътре? Тази сега се вече много лични неща. Казваш, значи една от двете може да си е гадже, но няма да ни каже. Но може би да. Става един въпрос за по-нататък. Казваш ми, че няма други, казваш ми, за тебе бил съм всичко, но да вярвам ли на думи, като зная как ме лъжеш ти, 3 пропуснати от мене, вече имаш, не се обаждаш, да те търся според тебе, 3 пъти било за щастие. Пак обичаш, пак целуваш, брой на ум, 1, 2, 3 и не дей да се преструваш, че за мен те боли. Пак обичаш, пак целуваш, на любов играеш си, нищо ново не предлагаш, всичко ще изгубиш ти. Четох, че любимата ти цвете е роза. Обичаш ли цветята? Да, розите обичам. Вкъщи имам рози,
които много често така умират, но аз постоянно ги сменям с някои нови. Коя ще е следващата стъпка, която ще направиш? Ще има ли нови видеоклипове? Разчиташ ли на тази песен първо да се наложи и тогава да предприемеш следващата дейност, която ще свършиш? Нови проекти в момента работя върху две песни и още една, която песен няма да е българска, тя ще е на турски композитор. Но нека да видим времето, какво ще покаже за напред. Какъв човек си извън професионалната ти работа? Какво правиш в свободното си време? Как се забавляваш? Излизам с приятели, вечер по ресторанти, след това някъде на бар. Затваряме някой път бара. Последния път ни изгоняха с песента на Роси Кирилова "Мила кукло Барби" в 7 часа. Пяли в 7 часа тази песен, сериозно не бил купона. Тук съм в ежедневието, тъкам се да се остана за напред. Добре, освен музика, с нещо друго занимаваш ли се? На това ли разчиташ да се изхранваш и да живееш добре? Може би за напред, да. Сега от какво живееш? Родителите ми помагат. Това е хубаво. Хубаво е да има такива хора, които родители да помагат. Мисля, че и те се радват. Здрава майка и татко, те са плътно зад мен. Поздравяваме ги с това парче тогава специално. Защо всички певци, така като ги питам напоследък, то вярвам, че сега е такъв сезон, ама и извън това, когато има най-студени дни, винаги избирате да е минусови температури, за да снимате видеоклип. Това е някакъв нарочност или всичко става съвсем случайно? Съвсем случайно. Много случайно, дори даже на самата снимачна площадка ние просто измръзнахме. Бяхме постоянно настръхнали. На момичето вече се знае какво не беше настръхнало. То се вижда. Да. Така с моите ръце се опитахме да ги прикрием някои от нещата, които бяха настръхнали. Но резултатът ми се че е добър. Виждаме там в една така секси визия с едно елече, разголен, когато излизаш вечно време по заведенията, залагаш ли отново на такава визия? Не, определено не. Тази визия е един мой познат от Германия, той ми предложи по този начин, той е стилист там. Също така и мис Бони, който беше и гримьор, така той каза, така ще се. Да. Послушах тяхните съвети и не мисля, че съм сгрешил. Абсолютно, а по принцип раздаваш ли се в танците? Раздавам се, да. Защото парче евентуално ще бъде с хореография. Какво ще си пожелаеш сам за себе си? Ние ще ти пожелаем естествено кариерата ти да върви напред и да имаш шанс да се развиваш, защото вашия жанр напоследък е доста труден. Не е нужно да имаш глас, трябва да имаш и много пари. Естествено, най-вече финансите, няма какво да сложим, са много важни. Не на последно място, в момента ефира е пренаситен от новоизгряващи звезди, в това число съм и аз. Но само аз казах за едно предаване, че ако човек е постоянен, наистина то ще бъде забелязан.